Есть, я тобі покажу, яка патакламає да спіш на пляжі. На чеках на Радослава да взем толкова багаж. Чи ако се представим, че няма колата, все едно сме си автостоп. И тя не вика, не може да ме ограничаваш. И аз викам, че аз взема и аз малко повече багаж там, екстрен. И пак изхвърлих доста неща. Така, за да спиш добре, ви трябва едно такава с алуминиево покритие. Нещо като платнище за спане. Алуминия запазва топлината. Връща инфрачервените лъчи на тялото. После едно спално чувалче лятно. Това го взимахме от Калфланд. Някакво ефтино. Имам и други. Даже едно по-компактно, но то вече на 15 години стана. Така. Тук съм се взимал Декатлона, но надуваемо шалтенце. Компактно. Малко скъпичко, но добре. Така, долу са пак от Декатлон за риба, такива от Рипстоп, плат такъв на квадратчета. Текстилна армировка или парашутна куприна. Трудно се къса, ако нещо ви минават и покрай бутли и такива неща. Това стана на колко години вече, горнище и долнище. Така нещо като мембраната. За риба. Чорапи от тия хополарени, тиха влияни. Клинчи пак за тичането, тия на от каленчето. Бра марка. Горнище също за тичане. Тук едно поларено е вече. Долу полар. Някакъв втора употреба. Не знам, тънко поларче. Ето тук затичане една чантичка за документи, може да се спи с нея, няма проблеми. Това кълъфа на фотоапарата. Хубаво да има качулка, тази връхната дрека. И тук да има едно нещо полезно, също като качулка на ръцете. Ръкавици си едно. Да, от дрехи има така изрязано, да, ръкава. Пробита ръка. С това хубаво се спи, като покри тази част на ръката е тук. Така. Друго, какво? За автостоп съм се взимал българското знаме, да ме разпознаят, че съм българин. Спират ми хората с това нещо. Един панталон, който е от една разтеглива материя, черен, с разглобяеми крачули. Така, тук е кавала, да. Текстолитов кавал, няма чупене. Тук е една камерка GoPro Session 5, компактна. В една кисийка, горе-долу да не се драска стъклото на екрана. Малко пиратки съм се взимал. Един нож, пак малък, в рамките на разрешеното, да няма над 7 см. Тъй.
Това не е много компактно, аз го взимах за колата. В момента зареждам тон колонка GBL. С нея си пуска мехо, като свира през телефона. Става малко вълшебен звук. Това е бик запалене, големия вариант за ако не ще я пали колата. И си външна батерия. Доста добра, ама малко големичка и тежи и скъпичка. Но това го взимах за колата, тя блъсна тася и с този багаж се придвижвам нагоре надолу. Тъй, тук си нося един хамак също от Декатлона. Това па от Калфланда е една турбичка непромокаема. Наистина като турбичка има си през рамка. Вътре е такива комплект за оцеляване. Четки, пасти и така нататък. Хапчета. Сега не ми се отваря. Ще направим за него филмче. Тук е една блузка маскировъчна. Така. Раницата е тя за лов и риболов. Тук е документи на колата, ноти, още документи. Отдолу слагам неопрена, той тежи. Очила, тапи за уши. Тук е един кавал. Пластмасов, става за самоотбрана. Мои фунийки да се играят с него и такива работи. Тази свирка съм я вързал към турбичката с комплекта за оцеляване. Дробак. Така, шалтиенци. Взимахме го като втори вариант. Народната риза, малко мъсна. Кълъв за очила. Две шапки. Пак маскировъчна. Пак непромокаема раница. Шапката за просене на улицата. Тук с маска. Тук е още една непромокаема торбичка. Вътре си взимах разни електронната гайда, това запускане на хендсфри, на радиото на колата, спрей за самозащита, нощи са забръснени, кабел. Този кабел може да пусна зарежда. Още едно нещо тук да чакам, има две букси. И какво има още тук? Тук съм си взимал един слънчев панел пак от Декатлона за зареждане на от слънцето. Горе-долу гъвкав, трудно ще се щупи в раницата, ако си купите такова нещо. Не съм някакъв инфлуенсър, казвам ви откъде съм си купил. Не печеля нищо от това, само лична изгода. Не ми дават пари за тия реклама. Една бъска морешка. Кавлия пак от Копуар. Много хубаво се стои на нея. Това са пера от чайка. Това са на пръстите. Водицата е много ефтина тук в кавала. И сега малко по малко почвам да събирам цялата цигания, де са вик. И свирката има термометър и компас. Така, само аз не съм се подписал тук май. Добре.
Ето и ние са бог гамашки или кроксове, да викате. С много дебела подметка. Защото това е проблема на тях, но се изтърква подметката. И трябва да търса пак такива. Някой път протъркват, ама си обувам чорапите. И тъй. Ето е хавлийка. Това е вече двоен микрофибър. Такъв плат трудно мога да намериш в България, търсил съм. Но на втора потреба се намират такива хавлийки. И сега за плуване в морето си обличам това, което е за тичане. Късо клинче. Отделно си имаме ни къси гащи. Тия па някакъв подарък ми бяха. И тук е една черна блузка. И така. Трябва да потегля му, че работава болницата, да е направено с виждане. Е, сега върча да идва фабичката тук. Малко глупа работа, няма туалетно тук. Но някои хора се серат в морето. Ето тия тук на палатката са плющяха преди я са съмни. И та дебела крава вътре риба. И така почвам да се съблича малко по малко, да сгъвам багажа. Докато сгъвам, докато чакам, тук се зарежда тон колоната. Ток има. Иначе може и директно слънцето.